и сравнение с началото, но това е един естествен процес. Ние, разбира се, не слагаме точка на този процес. Винаги има възможности за още по-добро и по-високо усъвършенстване. През последните години ние имахме щастието да получим дарение, което даде възможност да подобрим материално-техническата база с кабинет в университета, който е оборудван с компютри, с мултимедия и се ползва от нашите студенти, така че те да бъдат подготвени да работят в практиката. Може би едно от следващите предизвикателства е как да обвържем по-близко практиката с обучението. Като заговорихме за практика, има ли интерес към вашите студенти? Чисто практически интерес от фирми, банки? Тоест има ли тази връзка между бизнеса и университетите, която така оказва се липсва в България, не е на ниво каквото е в чуждите държави? Там има фирми, които буквално имат инкубатор в университетите и после взимат кадри, които наблюдават с години. Да, и да допълня, така да се каже, от моите впечатления, трябва да ви кажа, ако отидете в някой западен университет, например в Великобритания, ще видите на касата, доста студенти се редят на касата да получават стипендии. Интересното е, че те не ги получават от държавата, а ги получават от фирмите, индустрията и организациите, където те ще отидат да работят. Да, но това е наистина друг въпрос. Аз не съм подготвен да направя едно обобщение как фирмите и организациите търсят и се възползват на нашите студенти. Мога само да ви кажа моите впечатления. И разбира се, да. Мисля, че ще дам думата и на... трябва да ви кажа, че вчера на това събитие присъстваше един бивш наш студент, който сега е в София и е заместник директор на една от водещите банки. Той каза, че в неговия екип всъщност има 50% от неговия екип са студенти, които са завършили финанси в ИУ Варна. На много други места има. Разбира се, Варна е голяма, но не е толкова голяма така че да поеме капацитета на кадрите, които завършват финанси и кредити. Много от тях действително се ориентират към София. Причината също София, знаете, че и заплатите, въпреки че във Варна са сравнително високи, но в София са още по-високи. Да. Така че имаме доста наши бивши студенти, които работят в София на ключови места при финансови посредници, в банки особено, а също и в държавни звена на публичната администрация. Трябва да кажа, че имаме и доста студенти, бивши студенти, които работят в Съединените щати и в Западна Европа. Или пък учат в момента, продължават образованието си в докторски степени в тези страни. Ако във Варна специално, ако ползвате услугите, финансово-кредитните услуги, които аз, да речем, ползвам и в един период миналата година така ми се наложи на няколко банки да ползвам услугите и трябва да ви кажа, като отида в банките, все някой ми се усмихва и така че предимно наши кадри работят там. Трябва да ви кажа, че и в финансовите посредници, с които поддържам връзка, също това са кадри не изключително, но доминантно завършили финанси и кредит. Сега, може би, моите колеги ще допълнят тези впечатления. Аз съм изцяло съгласен с казаното от доцент Йорданов. Безспорно е така. Факт е, че нашите студенти се реализират, за което заслугата е както тяхна, защото мога да кажа, че те са амбициозни в по-голямата си част, определено хора с потенциал. Та заслугата е както на студентите, така и, разбира се, на преподавателския екип. От тази гледна точка правим всичко възможно. Отново, както спомена и доцент Йорданов, разбира се, има какво да се усъвършенства. Разбира се, системата се нуждае от промяна, от усъвършенстване, но правим каквото можем и моите впечатления, както и впечатленията на всички мои колеги, впрочем, са такива. Да, нашите студенти се реализират. Факт е, че подготовката е на достатъчно високо равнище. Факт е, че обучението има своите практически аспекти, има своята практическа насоченост.
особено когато става въпрос за нашите дисциплини на катедра финанси, които са тясно специализиращи. И от тази гледна точка, мои познати студенти бивши, това е не само мое мнение, ясно заявяват, че всъщност с много кратък период от време за адаптация те могат да се реализират в частния сектор. А що се отнася до публичния сектор, това вече е безспорен факт. Факт е, че в публичния сектор търсенето на трудови ресурси е високо, което впрочем може да се коментира и в негативен план от гледна точка разширяване на бюрокрацията и административния апарат в страната. Но точно заради по-високото търсене през последните години, нашите студенти се реализират много добре в публичния сектор. Включително наш бивш студент, смятам преди 2 или 3 години завърши в Министерството на финансите, също в Комисията по финансов надзор има наши студенти. Всички те по мнения на техните ръководители се справят добре, което означава, че още веднъж да подчертаем, да, обучението в нашата катедра, благодарение на колегите, както и благодарение амбицията на самите студенти, е на достатъчно високо равнище. Всъщност смятам, че реализацията в момента не е проблем. На всеки наш студент, който имал желанието, който имал амбицията, който имал отговорността да посещава занятия, да се готви, да отговаря на нашите изисквания, та реализацията пред такъв тип хора е безпроблемна. Уверявам, както вас, така и вашите слушатели, реализацията на тези студенти, които имат амбиция и които са готови да използват нас като източник на знания, като източник на консултации, като източник на внимание, като източник, който може да препоръча литература, който може да разшири базисните им знания. Знаете, предполагам, е ясно това нещо. В рамките на часовете ние сме длъжни да дадем базисна подготовка. Опитваме се тя да е на достатъчно високо равнище и мога да заявя, че всъщност оказва се над базисната, но въпреки това ние бихме могли и го правим с нашите студенти да предоставим допълнителна информация. Очевидно ние сме запознати с практиката в България, което е необходимо. Факт е, че без това не можем да работим и не можем да бъдем полезни на нашите клиенти. Разглеждаме нашите студенти като наши клиенти. И впрочем, и във връзка с честванията на 20 годишнината на нашата катедра, да, разглеждаме ги като наши приятели. Да, аз напълно подкрепям мнението на моите колеги. Моите лични впечатления, които имам от бивши студенти, на които съм преподавал, които са се реализирали в банки, в финансови институции, не само на ръководни позиции, но и по цялата организационна структура на една банкова институция. Последните години много често те ми се обаждат и казват, имаме нужда от служители, от хора, които да дойдат в практиката, пратени студенти. Особено последните няколко години с тази експанзия в областта на банкирането, на банките, те наистина имаха потребност и в момента все още имат от специалисти в областта на банковото дело и финансите. Казахте за тази експанзия. Наистина имаше бум и интерес към тези специалности, свързани с финансите и банките. На фона на икономическата криза обаче, която настъпва, очаквате ли интереса към вашата катедра да продължи? Да, това е факт. В момента интереса към нашата специалност е много висок. Отпуснатия брой за обучение на студентите в нашата специалност се взема изцяло, както в бакалавърската степен, така и в магистърските ни програми. И в нашата специалност влизат студенти с най-висок бал. И обикновено на първо желание. В смисъл, влизат студенти, които са посочили първа специалност, като първа специалност, че искат да се обучават в областта на финансите.